година видяхме и никога не ще забравим кървавата битка на Енрике Иглесиас с дрона. Страшният съд е близо, Мария! Бунтът на машините започна! Обяснението е по-просто, Румка. На концерт в Мексико Енрике залови приближилият се дрон и триумфира победоносно. Но защо му трябваше да върника по перките? Същото сме виждали да прави и Кинг Конг, но в неговия случай самолетите първи го нападнаха. Енрике не е толкова добър във въздушния бой, но пък е доста по-секси от Кинг Конг. Не е сигурно. Той затова ли дърпа дрона? Да се снима отблизо? А ако беше останал без два пръста, дали щеше да е още по-секси? Ох, Енрике, селфи с дрон не се прави така. Отново ще почерпим опит от най-близките ни роднини – шимпанзетата. Първо, сваляш дрона на земята. Но не с голи ръце, а с стратегическо антидроново оръжие, така наречената пръчка или сопа. След като приземиш съоръжението, вече спокойно се снимаш. Влезеш му се и даже маймунско тупе може да му покажеш. При добро желание. С този метод биха се избегнали всякакви кръвопролития. И понеже дроновете напоследък са на въоръжение в предизборната война с корумпираните кметове, искаме да им дадем няколко полезни съвета. Уважаеми кметове, дронът е коварно оръжие, което може да нанесе непоправими щети върху вашия имидж и вота за вас на следващите избори. Затова трябва да знаете, че дрон се сваля Така! а не така. Посрещнете господарите на ефира Мария Игнатова и Румен Огрински. Нека бъде лето, докато ми събира шопи гласи на ято, усмивки, слънце и вълни, да ще ти пожелая повече. Много ме е този танц! Здравейте, скъпи приятели! Ох, Мария, чакай малко да си почина. Точно сега се вършим от състезание по бодиборд. Това е подобно сега нещо на сърф, да ти обясня. Една дъска, обаче по-къса и така си караш, да плуваш с нея. Разбираш? Много е яко. Аз много добре знам какво е бодиборд. Така ли? Ама ти сериозно ли си бил на състезание? Какво? Не ми вярваш, така ли? Боже! Али ти не приличам на човек, занимава се с водни спортове? Ето виж! Със сигурност ми приличаш на човек, който обича да изкарва дълго време във водата, но както знаеш, аз знам друго. Не си мокър, защото си карал бодиборд, а защото цял ден си се разхлаждал в това детско басейнче. То даже не може и басейнче да се нарече. Това са пълни глупости, Мария. Човек да не се отпусне малко, бе. А ако искаш да знаеш с това малко детско басейнче, ще ми се покаже това другия буй. Ще ми излезе. В това басейнче не бях сам, ами бях с моите Вики, Ками и Пепи! Вики, Ками и Пепи! Неотразими, както винаги. Жалко, милички, че останаха само 2 дни тук с вас. Чакай да ви цункам за последно. Жалко, колко да е жалко. Жалкото е, че идват новите. Ей, вярно бе, вярно, че идват новите. Те ще придодят като ракия по реката. Тя бе, гледай такова. Чакай, аз ще карам бодиборд. Чакай, къде бе? Браво! Дай само малко. Това е състезание, разбираш ли? Браво на тебе! Искате да кажете, че една от причините да се наводнят тук вашите улици в този квартал разбира се, идва от Казана. От Казана, от неговия канал, където се е прокопал там за пръщината. Ти водата при мен, то направо беше като водопад. Господине, ще ви покажа. Дигата оттам преля. Ама тива! Повече за проблемите в Бяла Слатина след малко. А сега да се насочим към врачките в DSTV, които ще опровергяват, сядай тук, опровергяват теорията, че магиите се развалят с орални дейности. Са много интересни. Седи да виждам. Правим се към врачките. Хайде пак. Ето ти една кърпа.
във водата. Навлизаме в необятния свят на магиите с предаването Екстрасенси по DSTV. Гост на водещата Гинка Иванова е добрата фея Мак Рая. Добро утро, прекрасни. Много сте вкусни, зато и ви се обаждам. Ей, тия зрители екстрасенси ли закусват? Добро утро, прекрасни. Много сте вкусни. Екстрасенси с мляко и мюсли е много популярна закуска в момента, Румене. Освен, че са вкусни, тези екстрасенси се славят и с други качества. Искам да ви поздравя за това, момичета, че вие не само, че сте интелигентни, знаещи и можещи и вкусни, но и Бог ви е благословил да налъжете народа. Да. Че къде се е чуло и видяло екстрасенс да лъже? Аз все съм си мислил, че лъжата е избор, а то било благословия. Бог ви е благословил да налъжете народа. Тежка е съдбата на екстрасенса, Румба. Вие знаете ли как се разваля една магия? Те си нямат представа. Нямат си представа. Те си мислят, че това така става с... Духа ще готова. Духа ще става, не става. Глупости! Нищо такова не си мисля. Те, моите беги, никога не са се разваляли само с духа ми. Нали, Мария? Става с... Духа ще готова. Духа ще става, не става. За да развалиш магия, трябва по-особено, полубудно състояние. Например, 2 часа вече съм заспала, да те звъни и да те пита. Той вече не ме иска, аз какво трябва да направя. Викам, имаш ли леген? Вземи си легена, иди в банята, манинко се поосвежи, ще бъдеш добре. Легенът е решение на всички проблеми. Вземи си легена, иди в банята, манинко се поосвежи, ще бъдеш добре. Докато някой не реши, че му се подиграваш и не те прокълне. Получих едно обаждане, че съм умряла. Да, викам, радвам се, още съм жива. Всякакви телефонни измамници има вече. Преди пращаха роднини в болницата, а сега те пращат тебе направо в гроба. Каквито е екстрасенсите, такива и телефонните измамници. Нали разбираш? Някой ни праща лоша енергия, върни я оттам, където е дошла. Да, и заключи го. Отключете, бебе! Ей! Накрая отключи, бе, задушавам се! Нашето време изтече. Отключете човека, бей! Румене! Нашето време изтече. Мария! Румене, на какво си се направил? Тихо, магия. Мария, иска да кажа. От тези магии ми се дегизирал съм се да не ме познат. Защото някой ни прави тук черна магия. И на мен ми вика и не Румен, и ми дечка. Дечка? Дечка. И каква магия викаш, дечке? Не съм сигурна. Тихо, бе, не е смешно, бе. Не съм сигурна. Мисля, че има нещо общо с топка. Дечке, предполагам, че от магията на спорта, която ще видим сега в нашата рубрика и спортен свят, тя ли ще е? Сигурно той ще е. Не е сигурно. Сигурно е. Лято е, жега е и страстите са нажежени до бяло. Така и в спорта, където операторите и режисьорите демонстрират истинско майсторство. Затова решихме да подредим усилията, които са положили в една класация. Започваме с 4-та позиция. Този режисьор вече си разбира от работата. Значи виж каква хубава композиция. Фонът богат, движението динамично. Ти да видиш какво те чака на 3-то място. Какво? Крикет. Този спорт не е интересен, Мария. Не е сигурно. Вече ще гледам само крикет. Предполагам, че ще наблюдаваш поне толкова внимателно, колкото Райан Гикс съзърцаваше нашия Митко Бербатов, докато играеха заедно в Манчестър Юнайтед. Погледни ме в очите и кажи, че ме обичаш. Не прикривай там лъжите, и то ме облича. Това не е лош подход, но аз смятам да отида дори по-далеч. Възможно ли е това? Разбира се, Мария, всичко е възможно. Много си оригинален, Румене. Просто не знам какво да кажа. Аз пък смятам даже да наблюдавам така и танците на адреналинките, да не взема да изпусна някой детайл. Отново има радост за очите ти. И не само твоите. Ей, буде!
страстта ми по спорта нараства всяка изминала позиция. В такъв случай искам специално да те поздравя с нашето първо място. Баскетболното дерби между сръбските грандове Партизан и Цървена звезда. Или по-скоро загрявката преди мача. Мария, това нямаше нищо общо с предишните 3 позиции в класацията. Защо ме лъжиш? Не бързай толкова. Всеки момент ще видиш общото. Майко! Истински партизанин! Страшен калпазанин, бих добавила. Не и колкото футболистите от националните гарнитури на Аржентина и Уругвай по плажен футбол, които мощно нахлуват в рубриката ни Топ Меле! Натъкнахме се на батални сцени от матч между двата отбора, завършил 2-1 в полза на Уругвай. Явно аржентинците не са никак доволни от загубата, но и урусите не останаха по-назад в мелето. Хубава работа. То бива спортна злоба, ама чак пак толкова. Оставяме футболистите да се разберат по-мъжки. А ние завършваме седмичния и спортен свят с нашата рубрика за палянковци. Събрала някои от най-атрактивните фенове през изминалия спортен сезон. Започваме с ексцентричния фен на Черно море, който на 3 пъти избухна след головете на своите любимци при разгрома срещу Локо Пловдив. На трето място е добричката волейболна публика, която с тромби, кръчетала и бобожели направи всичко възможно, за да попречи на съперниците от Нефтохимик да чуят указанията на своя треньор. На второ място са тези голобради запалянковци на Левски, от град Левски, чиято възраст напълно кореспондира с посланието от транспаранта. Левски – млад и с бъдеще. Зрителски интерес тук стадиона в град Левски, около 250-300 души. Този дядо спокойно може да се пусне и по крилото. Има бъдеще в третия ни футболен ешелон, макар и да е в третата възраст. И победители са феновете на немския Борусия Дортмунд, които си спретнаха страшен купон преди финала за Купата на Германия срещу Волсбург. И всичко това на гърба на един клет репортер. Голям палавникей! Ако бях на мястото на репортера, щях много да се смутя. Мария, ако ти беше на мястото на репортера, феновете щяха да бъдат много по-невъздържани. Повярвай ми, Румба, нещата не спират до тук. Майко! Леле, мале! По този начин се чувства само Тодор Кирков. Но феновете на Борусия не спират до тук. Докато запалянковците са миролюбиви, всичко им е простено. В крайна сметка на тях работата им е да създават добра атмосфера и тази групичка я постигна. Това е и спортен свят. Страст. Агресия. И забава по време на работа. Спорт по майката Мария! Винаги трябва да се бори за победа! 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 Разбира се, всеки се стреми към победата, но нали знаеш и да паднем и да бием? Пак се напием с домашната ръке на баща ти! Аз имам друго предложение. Да отскочим до Бяла Слатина. Дани Йорданов има много по-добра оферта за ракийка. Хайде да отскочиме! Отскачай! Дай с буя, искаш ли да отскочим? Не буя, е бодиборд. Се пусти по реката! Какъв е проблемът, защо се обърнахте към нас? Отзад имаме един казан тук по край реката и той човека си е направил за него си сгода. Има един трап, да върви пръщината и водата под този канал и той е фактически някъде към 3 метра дълбок и 2 метра широк. Къде отива този канал? Той отива в реката директно. Тоест направил е така, че е разрушил стената на реката, брега и там се да си направи сгода за него, разбира се. И от наводнението, когато дойде наводнението, значи
Когато след 2-3 дена водата се оттече, тук тече още 3 дена водата от казан, докато спадне нивото на реката. Тоест искате да кажете, че една от причините да се наводнят тук вашите улици в този квартал Разбира се, идва от казана. От казана, от неговия канал, където се е прокопал там за пръщината. Според вас, доколко е редно тези отпадъчни материали от времето на ракета да се изхвърлят буквално в реката? Не е редно изобщо. Би трябвало да си има някакъв казан ли, какво ли да се събира настрани и от време на време да се изхвърля. Защото по тая причина той е разкопал и разровил дигата. Което тая дига, ето, ние страдаме, наводнени сме от нея и не искаме повече да бъдем. Как мерише, вие ако знаете как мерише, цяло летно време, нямам думи. Когато си идваш от града, вече тук не може да се диша. Просто не може да се диша от този казан. Ходих при кмета лично за този ров там, къде е изкопан от казана и каза, вика, веднага ще заем с него другата седмица. Ми вече мина цял месец. Въобще му не е мястото тук в квартала. Казана пречи за миризма, пречи за живот, пречи за всичко изобщо. Добре, нека да отидем при него. Ето го казанджията, скъпи приятели. Прави покрива на казана, явно ще пече ракия. Качил се отгоре, сега ще го изненадаме. Добър ден! Така ли си говориме? Вие от... Аз ще следвам. Вие от тавана? Ще следвам, няма проблем. Сме виждате, скъпи приятели, че пред казана е буквално едно бонище. Има всякакви отпадъчни материали. Искаме да ви попитаме къде изхвърляте материалите, които остават след варенето на ракета. След варенето, елате с мен ще ви кажа. Айде да отидем. Тук го изхвърляте, така ли? Там надолу. Виж там как съм преградил с клони и това нещо се събира тук пръщина. Това пръщината, което Варио му казва на пръщина. Добре. И тук... Отиваме натам да разгледаме хубаво. Отиваме натам. Така наречената пръщина. Пръщината е отпадъчния материал. Отпадъчния материал от вар. Да. Ето виждате как съм го заградил. Да, тук също има някакви купчинки. Да. Сега, тук в началото на годината и миналата година идваше човек, който го взима. Взима го да храни животните. Като идва в началото на годината, дали сега ще дойде в края, защото видимо тук дали имате така близо до река Скъте всичко това понамирисва, така да се каже, и изобщо... Не може да дали е екологосъобразно? Не знам, ще дойдат комисии да гледат, да видят. Проверяват ли и вас? Проверява сами преди време. Кога са ви проверяли за последно? Сега за последно преди 3 години. Преди 3 години си ви проверяли? Кой трябва да я проверява? Не мога да ви кажа. Рио Севели идва? Не знам. Не мога да ви кажа какви са, откъде са. Значи не знаете кой е проверява, но ви е проверява преди 3 години, нали така? Слушайте ме. Нали така? Да ви кажа. Да ви кажа. Този казан не е мой. Тя на ПК-ска. Така. И те си идват отгоре, има си началници, аз съм един работник. Напълно ви разбирам. Разбирате ли? Сега какви идват, какво правят? Нищо не казвам. Разбирам ви напълно. В момента нивото е ниско на реката, тъй като не е имало валежи. Знаете, че по време на валежи нивото се вдига. Тук този канал е ваш, нали така? И този канал, доколкото виждаме, е пълен с отпадъчен материал. Доколко е редно да пробиете по този начин брега на река Скът и да изхвърляте тези неща. Да ви кажа нещо. Първото нещо. Аз не съм пробил това нещо. Аз не съм го пробил. Аз съм при вас заварено положение. Доколко е редно да се пробие брега на реката, да се изхвърлят нещата и през тази дига хората казват, че се наводнили двора. Не е верно. Не е верно. Ще ви... Не е верно. Ето ги вижте. Иване, виж къде отива водата. Погледни къде отива водата при мене. То направо беше като водопад. Господине, ще ви покажа. Дигата оттам преля. Ама тива! Не се дръж така, моля, добре, дигата преля. Не се дръж така. Как не се дръж така? Вие на мое место как ще реагирате? Как да не е верно, аз ви още пръщини. Варио каза, в първи момент двор е бил напълнен с отпадъчен материал. Първо водата търнала именно през този канал, тук където е пробит. Значи, жената вика пръщина, беше пълен двор с пръщина. Това обаче първата вълна поведе пръщината, разбираш ли ме? Ела да имам да видите къде е прелява дигата. Момент. Няма момент сега, господине. Вие му обвинявате, че тук аз не знам. Аз ви казвам, че тук се връщаше водата. Не е верно. Добре, може ли да спрем да си крещим първото, което... Само една секунда да кажа нещо, ако може ясно. В крайна сметка, става ли ние да се обърнем към компетентните органи в Враца и те да решат има ли проблем или няма. Вие съгласен ли? Добре, съгласен съм. Вие съгласен ли сте? Да, сме съгласни. Отиваме във Враца, за да видим компетентните органи какво ще кажат. Браво! Някои хора просто отказват да променят, че природата не е с неизчерпаеми ресурси и не трябва да я приемаме за даденост. Лошото е, че тези хора дори не се замислят за това, че вредят и на реката, и на хората, които са в непосредствена близост до нея.
Надяваме се да не ни разберете погрешно. Варенето на ракия е стара българска традиция, но нека спазваме законите и най-вече да пазим природата. Защото после пак от нея ще правим какво? Ракия. Нали? Да, На здраве! на здраве, Марийка. А вие не спирайте да ни сигнализирате за нередности от всякакво естество. Сега ще се върнем назад с цели 6 години, за да видим какво се случи с едно фалшиво лечение, което се превърна в рекет, а впоследствие стигне и до съда. Върни си ми парите и да се махам и това е. Нямаш проблеми, но те предупреждавам, че точното състояние, в което беше, ще върна детето. Няма какво да връщаш, ще ги върна всичките, разсейки това, което е било, ще го върна. И сега ме заплашваш, нали? Да справедливо да бъде. Повече за лечителката шарлатанка, веднага след нашата реклама! Румене! Да, Мария. Преди паузата ви припомнихме как един загрижен родител беше завлечен с над 10 000 лева от лечителката Анета Ганчева в името на това да излекува болната си дъщеричка. Сега ще разберем какво е състоянието на момиченцето и как се развива казусът 6 години по-късно. Проблема е с дъщеря ми. Проблема възникна на 6-месечна възраст. Спря да движи крачетата си, докато се откри, че има образование на гръбначния мозък. В един момент открихме една лечителка, Анета Ганчева. Започнахме лечението при нея. Какви болести умеете да лекувате и какви са резултатите? При мен имат най-тежките случаи. Нелечими, автоимунни, раково болни. Всичко, което съществува в миналото, в настоящето и в бъдещето като заболявания, при мен се лекува на 100%. Идваш от мъка, идваш от необходимост, детенце ти умира, млад човек умира, пък и възрастен човек умира, идваш надеждичката. О, какво състрадание! Ти знаеш, че жена ми е откачила, реве. Имаме една малка изненада за вас. Всъщност сме от предаването Господари на ефира. А колко се радва на гостуването на Господари на ефира. Чуде се дали след малко ще е така. Вярно ли е, че сте заплашвала, че ще навредите на детето на Даниел? Вярно ли? Това само кажете. Много недостойно нещо. Или хубаво, върни си ми парите и да се махам и това е. Нямаш проблеми, но те предупреждавам, че точното състояние, в което беше, ще върна детето. Няма какво да връщаш, ще ги върна всичките, разсейки това, което е било, ще го върна. И сега ме заплашваш, нали? Да справедливо да бъде. Вие не сте обещавала на 100%, че ще излекувате детето. Как ще ми? Това дете може да няма живот. Как мога да декларирам? Ти ни каза в началото, че на 100% ще го Да, ще го изчисти. Ето, това е случай, който не мога да го оправя. Дани, здравей. Здравей, Влади. Доста време мина от последната ни среща. Разкажи какво се случи през всички тези години. Подадах жалба до прокуратурата. Стартира дело. Това е второто заседание. Прокуратурата намира, че има престъпление. При теб как се развива живота ти? Малката как е? Ами, малката е добре. 3-ти клас. Живее при бившата ми съпруга. Ние се разведахме. Бившата ми съпруга изпадна в едни депресии след всичките тези случки. Делото започва сега, нали така? Да. Влизаме на... Парите, само да кажа, бяха над 10 000 лева. Над 10 000 лева, да. Имаш ли надежда, че ще си ги получиш? Не ми е това целта. Здравейте! Как сте? Благодаря, добре. Продължавате ли да лекувате? Това не е ваш проблем. Чете, бе! Продължавате ли да лекувате хората вече 6 години след първата ни среща? Мислихме, че вие нали твърдяхте, че лекувате всички болести. Нали така? Рак, спин и така нататък. Днес ние очаквахме, че ще вземете Нобелова награда, пък сега ви виждаме в съда. А вие защо не дойдохте да проверите възможностите и да видите за какво става въпрос, преди да правите предаване? Сме проверили, вие мислите ли, че Не така? сте проверили. Вие ако сте проверили, щяхте да бъдете по-обективни. Да. Още ли заплашвате хората? Много ви моля. Това, което направихте сензация първия път, няма да се получи втори път. Защо твърдите, че лекувате всички болести, при положение, че дори съвременната медицина не разполага, за съжаление, с такива възможности? Не желая повече да коментирам. Ако нещо искате повече от мен, заповядайте в офиса. Вместо да се озовете в, примерно, някое предаване, хората да ви възхваляват, вие се озовахте в съда за измама. Как се случи този номер? Бихте ли ни казали? Значи за измама ще говорим, когато се докажат нещата.
Вече повече от 12 години ставаме свидетели на безочливостта на хора, самопровъзгласили се за лечители, които не само, че не могат да ни помогнат, но и ни мамят с доста сериозни суми. Няма да се уморим да повтаряме, че не трябва да търсите помощ от лица, неоторизирани за извършване на лекарска дейност. Защото по този начин си вкарвате не един, а цели 2 автогола. С това се разделяме. Остана само да честитим рождения ден на Милен Цветков! Честит рожден ден, Милене! Да си жив и здрав, маймунке мръсна! И още дълго време да ни радваш от екрана! Маймунке мръсна! Не се смей, не се смей! На здраве! Не дей да смя, не дей да смя! Сама е рано такъв... А вие останете с програмата на Нова и не ни пропускайте и утре, когато ще бъдем за последно заедно за този сезон, преди да излезем в лятна ваканция. А сега не остана нищо друго, освен танца на нашите 3 сладки маймунки мръсни! Вики, Ками и Пепи!